Мъчениците за Христовата вяра, които са особено голямо множество в първите 3 века, винаги са уникални със своя подвиг. Защото в това, което виждаме при тях, е Божията сила и свидетелството за това, че Бог не изоставя своите верни хора. Същото се случва и при един мъченик за Христовата вяра, наречен Харалампий, който ние честваме винаги на 10 февруари. Самото име Харалампий означава сияещ от радост. Той е бил възрастен човек и когато бива гонен от езичниците и подложен на изпитание да защити ли вярата си или да се откаже от нея, той естествено смело я защитава. И когато чува присъдата да бъде подложен на мъчение, той с радост приема всичко това. Не е нито безнадежден, нито унил, нито изпаднал в отчаяние. Духът му е бодър и той ярко свидетелства за тази своя вяра чрез подвига, на който е подложен. Много изобретателни са били и жестоки онези, които гонят християните. Така, присъдата на свети Харалампий е била той да бъде удран с железни куки. И когато онези, които е било нужно да изпълнят тази присъда, започват да прилагат тези мъчения върху неговото тяло, те се сблъскват с това чудо да виждат, че то си остава неповредено. И така те самите свидетелстват пред своите началници и казват, че железните куки се огъват и не могат по никакъв начин да въздействат на тялото. И това свидетелство ги кара самите те да видят, че пред тях стои верен Христов войн, който свидетелства за силата на християнската вяра. Това дава възможност на самите мъчители да се обърнат, да прославят единия истински Бог и да повярват в Него, което пък на тях им коства също живота. Да, чрез мъчениците Бог обръща езичниците към вярата. Това се случва и със свети Харалампий. Не само неговите мъчители, но и други, които стават свидетели на мъченията му, се уверяват в истинността на християнския Бог и го изповядват смело, с което заплащат за своя живот, и нови мъченици придобива Светата Църква. Това, което е интересно, че свети Харалампий, преди да бъде изпълнена на неговата присъда, той не мисли за самия себе си, не е егоистично настроен, не мисли само за спасението на своята душа, но молитвата му преди самата му смърт към Бога е: Господи, ако там, където бъда прославен и където бъде положено тялото ми, ти е угодно, нека на това място да има винаги мир, да има изобилие на земните плодове, да има чист въздух, да хората, които живеят там, да бъдат здрави, да се грижат за спасението на своите души и да има изобилие във всичко онова, което е необходимо за тяхната храна и за тяхното питие. И когато той изрича тази молитва, тогава има и свидетелство, че се чува Божият глас от небето, който като тътен възвестява: нека да бъде това, което искаш, верни мои войне. И в действителност свети Харалампий е възприет от църквата като покровител на всичко онова, което човешкият труд създава в полза на човека, за неговата храна, за
неговото материално изграждане тук на земята. Затова и църквата е възприела на този ден, когато честваме свети Харалампий, ние да освещаваме меда, да призоваваме в молитва свети Харалампий по неговите молитви Бог да благослови този продукт и да му даде онази сила, че онзи, който вкусва от него, да бъде духовно и телесно здрав и да напредва във вярата. Медът още в древност е бил символ на изобилие, на богатство, така че с тези веществени знаци ние измолваме в деня на свети Харалампий от Бога, Бог да ни даде това изобилие на духовните и на материалните блага, които са необходими за нашия живот тук на земята. Свети Харалампий и меда ни напомнят, че ние преди всичко трябва да се стремим към богатството на нашата вяра. Да развиваме това богатство, да имаме всички онези духовни добродетели, които да ни правят чисти, светли, добре благоукрасени, а вещественият мед ни напомня, че Бог никога няма да изостави своите верни, когато те са близо до Него и когато следват именно примера и подвига на онези, които угодиха на Бога като свети Харалампий. Нека Бог по молитвите на свети Харалампий ни дава правилното разбиране и твърдата, силна вяра, която да ни прави винаги Христови войни във всички обстоятелства на нашия живот. Амин.